Кириле, гледай сега, ето е мама срещу мене чисти. Ето ги тук рибите, са пълни поедрите, съм ти ги изкарал отгоре да ги видиш. Може би около 13-15 са поедрите, но дребни почти нема. Значи дребните тук мама какво е изчистила, има 7-8 дребни и от 35-40 риби, оп, мама веднага ги пие древски. Ходи, гледай, мама вика, това извади. Значи отдолу има някакъв, най-много едър. Аз съм с ръкавици и ти покажем. Ама това най-много едрия, тук си го бех приготвил един друго много, още по-много едър. Ето скиши, колко дъската е, един другата ръкавица, колко дъската е, погледно колко е голем и дебел. И точно като дойдеш да пробиеме дупките за телевизора у хола, ето ще ти плува корема. Ще го пуснем да ти плува корема. Само ти покажем какво виждат рибките за последен път в живота си. Тая гледка. Айде, чао, да ловиш много сафрит на морето. Много здраве от мене и от мама. Много здраве, кажи мама. Много здраве, Кирчо, приятно. Ма гледай тук камерата, бе. Много здраве, приятно изкарване и ви чакаме на клено. Ай.